Добър ден! Аз съм Максим Бехар и управлявам компанията M3 Communications. Твърдя, че това е най-добрата, най-професионалната PR компания в България. 20 години! Това въобще не е малко време, 20 години. Знаете ли за 20 години колко много неща могат да се случат? В нашата компания са около 5200 проекта или поне тогава спрях да ги броя. Обаче, знаете, че всяко начало си има своето начало, а пък всяко своето си начало си има пък своето начало също. И за нас всичко започна от една малка кухничка с едно малко коридорче, много бачкане, което и до днес се случва и го препоръчвам на всеки горещо, още от студентските му години дори. И миналия ден случайно попаднах на нещо уникално, няма да повярват. И затова реших да го споделя с моите колеги. Това е първия, не би го нарекал дори финансов отчет. И това са първите цифри, които по някакъв начин ние в M3 сме правили, това е от януари 95-та година, веднага след като сме направили компанията и вижте какво пише. Найем, $200, $200 бяха страхотни пари тогава. За ноември, пък за декември, разходи за ремонт, пък контакти, боя, латекс, препоръчени писма, регистрация на фирмата, какви ли не неща. Ето там започна M3. Първия финансов отчет. Много ми е ценен, много ми е скъп. Ще си го сложа в рамка сега, никога няма да го забравя. Защото така сме устроени хората, че когато сме в юбилей, обикновено връщаме лента назад. Искаме да си спомнем за това как са се случили нещата. Ние тук в M3 сме решили това да се случва само до юни. От юни започваме да ви разказваме какво ще се случи през следващите 20 години. И затова следете ни много внимателно. Всяка седмица тук ще има видео, в което аз и моите колеги, ама предимно моите колеги, ще ви кажат как ще бъдем още по-добри през следващите 20. Благодаря.